първите 7 години са най-важни. А какво се случва след тях? Психолозите обичат да говорят за кризата на 7 годишните. При нас криза няма, просто насочваме вниманието си към следващия етап от развитието на децата. Време беше, пораснахме заедно. Гледайте след първите 7. Подготвили сме ви много изненади. 3 нови рубрики. Грамотен е равно на кул. Ще влезем между кориците. Ще покажем нашето бъдеще достойно. Очаквайте ни в програмата на Movie TV, първата и единствена в България университетска телевизия. Телевизията на Медицинския университет Варна.